Така ми, добре, Мечо, затвори и аз ще те набера. Затвори, аз ще те набера. А някаква приказка ще ми разкажеш ли? Приказка, да. Аха, ясно. Нямаме много време за приказки. Къси приказки. Трябва да се измислят къси приказки. Мечо! Виждам те в ефира. Аурата ти в ефира. Да, някъде идва през прозореца. Хоп, пристига и излиза пак през прозореца. Само през кристала, иначе не се вижда. Не знам защо. Не, тук ли се разхожда диски. Може би... Нещо кой знае защо. Няма толкова от 3 часа. Да. Не някакво тихо. И така. Разбирам. Този мечок, за който ти говорих, ми спомена, че е имал някаква изненада, имал нещо да разправя. Но това е страхотно, знаех си, че ще грамадния мечок. С кристалните очи. Някаква изненада имал, нещо мъдро щял да ни казва.